отправяме от тази вечер покана за доброволно изпълнение на Конституцията към парламентарната, президентската и изпълнителната власт, също и към съдебната власт. Конституцията трябва да бъде прилагана, а парламента би трябвало да бъде правосъздателен орган, не законодателен, защото парламента заедно с Кипрата Мая Манолова, днес омбудсман, привидно защитаваща нашите права, същият този парламент създаде не правовия закон, закона за частните съдебни изпълнители. В Конституцията такъв закон и частно съдебно изпълнение не са предвидени. Затова аз тази вечер идвам тук в съседство в едно читалище. Адвокат Мария Колева, която е раздавала правни съвети през телевизия СКАТ 2 часа седмично, беше събрала хора, с които да правят партия. Правото! Ще се казва тяхната партия. Много от нас сме отвратени от партиите. Но тя говореше пред една аудитория, на която нямах възможност да кажа 2-3 изречения, а именно че докато какъв беше, се обръща към Санчо Панса и му казва: Санчо, свободата е на върха на копието. Аз днес щях да кажа на тези хора и на вас ви го казвам: свободата и правата ни са на върха на знанието и на нашата активност. В тази връзка ви призовавам, дайте да направим едно движение, покана за доброволно изпълнение на Конституцията, защото законодателният орган приема закони, противоречащи на Конституцията. Законодателният орган приема закони и държи закони непроменени, противоречащи не само на Конституцията, но и на европейското право. Не се ли активираме, така както казаха преждеговорившите, ние ще бъдем премазани един по един. Затова трябва да се обединим в това движение и да искаме и да отстояваме Конституция, европейско право и, разбира се, нашите социални и икономически права. Затова, защото българският народ е подложен на геноцид. Как именно? Създавайки условия невъзможни за съществуването му. Преди години трябваше да избирам дали майка ми ще умре от глад или от студ. И аз предпочетах да работи отоплението в нейното жилище и да има тя средства за храна, а самата аз ходейки безработна. Защото, унищожавайки поминъка на българският народ и държайки го в ниски доходи, същите тия определяха цена на живота по-висока от цената на труда, обричаха го на безработица. В България 27 години системно се газят международни норми, по които България е страна, защото ги е ратифицирала. И аз ви казвам, това става с участието и на законодателна, на изпълнителна и на президентската власт.
Затова, без да сме обединени, а бидейки един по един, ще се саморазправят с нас масово. Спасение по-единично е невъзможно. Спасението по-единично е масова гибел.